Афирмации за пари, изобилие и стойност. Настани се удобно, затвори очи и направи дълбоко вдишване през носа. Задръж дъхът си, а след това издишай плавно и равномерно. Отпусни тялото си, отпусни напрежението си. Продължавай да дишаш плавно и равномерно. Позволи на тялото ти да се почувства удобно, комфортно и в безопасност. Слушай тези положителни утвърждения и ги приеми за свои собствени мисли. Повтаряй всичко, което казвам на ум, така сякаш ти го казваш на глас. Със силата на присъствието си призовавам парите сега. Богатството тече към мен като вода, меко, силно и постоянно. Аз заслужавам много пари. Личната ми банкова сметка е пълна с пари. Аз заслужавам да бъда видяна. Аз заслужавам този успех. Позволявам си да блестя. Позволявам си да съм богата. Аз вибрирам спокойно. Аз просто привличам. Аз притежавам. Всеки успех, който желая, ме желае повече. Всяко да, което произнасям, отключва врата към изобилие. Всяко вдишване, което поемам, е обляно в изобилие. Получавам пари просто защото съществувам. Получавам много пари всеки ден. Получавам и харча пари с удоволствие. Имам милиони в личната си банкова сметка. Имам милиони в брой. Обградена съм от пари. Постоянно получавам пари от различни източници. Парите ме обичат. Парите ме намират много лесно. За мен е естествено и лесно да бъда богата. Богатството влиза в живота ми сега. Позволявам му да тече, позволявам му да остане, позволявам му да се умножава, позволявам му да ме води към сигурност, удоволствие и смисъл. Позволявам си да бъда категорично богат. Позволявам си да получавам и харча пари с удоволствие. Сега аз съм успешна. Сега притежавам милиони. Сега си позволявам всичко, което желая. Сега имам безлимитни възможности. Сега аз съм пример за просперитет. Заслужавам го. Обожавам богатството си. Обожавам идеите си. Обожавам успехите си. Обожавам живота си. Обожавам себе си. Обожавам парите. И те ме обожават. Благодарна съм. Благодарна съм за изобилието в своя живот. Вдишай дълбоко и усети как енергията на парите влиза в твоето енергийно пространство. Сега ти отключваш поток на изобилие в живота си. Отпусни се и го приеми. Направи още едно дълбоко вдишване, издишай плавно и когато си готова, бавно и нежно отвори очи.